Идват много туристи и посетители, ние смятаме, че площадката около него трябва да бъде достойно уредена. В този смисъл ние искаме вашето съгласие осветителните лампи, които виждате тук, които ще поставим около паметника на Левци, да бъдат приключени на градската мрежа за улично осветление, за да може паметника да бъде осветен и през нощта с уважение. 13.7.2012 година. Получавам отговор, написан на сръбски език. Това е българска община, където живеят 99 на 100 българи. Отговор е на сръбски език. Аз нямам нищо против сръбски език. Не дай някой погрешно да ме разбере. Какво пише тук? Отговор към КИЦ Босилеград. Poštovani, povodom vašeg zahteva za priključenje osvetljenja oko pametnika Vasilu Levskom na ulici Georgi Dimitrova od uličnog osvetljenja obavještavamo vas da direkcija održava uličnu rasvetu, a za priključak i saglasnost održava uličnu rasvetu. Pak se vrštam. Znači te održavат това нещо. A za priključak, saglasnost i plaćanje nadležna je opština i elektrodistribucija. Opština Мета, нали? Ами кога е въпрос за Левци, една секунда не трябва да се мисли, бе, това до сега трябваше да бъде осветено, бе, господа. Какво е това лицемерие? Той иска да яхне на бел кон. С какво? С лицемерие и с цинизми. До кога, бе, хора? До кога такива политически порнографии ще има тук? Моля ви се. До мене не. До мене не. За първ път главен организатор на... Какво? До това ли мръсник да стои? Община Босилеград, столична община София. Благодарим на гласуващите в България, гласувате в Сърбия, че ни възмушиха така проблем кой. И всички ви медиките за днес, видите, че има българи, които и къде да живеят, се споминят своята българщина, че мислят само на своите интереси като той, но мислят за целия народ и благодарим на всички, които днес като този ден и винаги това тук пространство не е на общината. Това е на Министерството за отбрана. И този. Ние сме пътили, когато той до нас и ние до там. Искаме всичко да влезнем и да го отработим чрез вратата. И много скоро това ще стане. И не само това. Този целият парк има проект, по който ще се уреди. И тази чесма е за всички освободители от кои да е войни за доброто на Босилеград. Никак това, което го произнесе преди малко един говорител. Какво? Сръбски освободители на Босилеград. Не, моля ти се. Във всички войни, откато постои Босилеградска община, които са помогнали Босилеград да е свободен и ние като българи да живеем свободно. Моля? Сърбия. Моля ви се. Сърбите и българите са брати. И той иска да ги обедини да се освободи от турското робство. Сърбия освободила. Благодарим на всички вас, които са днеска дошли още веднъж. За доброто на Босилеград, които са дошли днеска, са добре дошли. И всички другите, които са дошли. Днешният ден е на всички нас, а не на уникални хора, които мислят само за себе си. Аз не обичам българи за пари. Не обичам българи, които си мислят. За това ще отговаря. Светлата и светлото бъдеще на община. Ето ги болните мозъци, ето ги, които той ги плаща да... Благодарим за стотици и хиляди българи, които сега ги лекуват господин Тонев в София на ВМА. На всички течи за гласува твоята сръбска партия, нали, за това? Просветата в България. Да ти гледат, да ти гласува твоята сръбска партия, Да сте нали? живи и здрави. Моля ви се. Ето ги болните мозъци, които пред тази чешма честват деня на освобождението на Босилеград от българския окупатор. България и ние се гордеем, че сме българи, че сме си всички заедно. Трябва да се срамуваш, че си от селото на Емануил Поп Димитров, бе, господине. Да се... Как ги избират тия хора? Има два мандата в Скупщината. Назначен ли? Или е избран все пак? Много ли избори?